Здравейте! В това видео ще ви покажа как да направите корекция на шкафовете от горния ред. По принцип, промяната се прави по същия начин, както на шкафовете от долния ред. Избирате си шкафа, който искате да промените, натискате върху него с левият бутон на мишката и натискате долу в полето Open Complete Configuration. Например, искаме да променим ширината на шкафа да бъде на 600 мм. Избираме си 600 мм и обновяваме 3D изгледа. Запазваме промените и изчакваме да се промени шкафчето. Ето вече е готово. Наместено е и натискаме следващото шкафче, защото искаме да променим обкова. Отиваме на лице и сменяме обкова. Обновяваме 3D изгледа и запазваме промените. Готови сме.